Господин Христаков, тук с мен е Анджи Анджел Иванов. и сега ще играем Clash of Не Royale. съм само аз. Да, и Митко. Покажи си дека. И така! Ще Ето играем моя 2 дек. Ще играем 2 върша 2. Пускам. Някой друг да не влезе. Сега вижте има дек. Вижте неговия дек. Той има електро. И Герет. И Инферноден. Аз имам само Грейвярд. Не, пак имаш. Пускам заедно. Аз пускам МСК Балон. Не, помничат. Малко зад джаента. Но ето. Пак ще Сега ще правя. Имаш ли То ни провали атаката. Айда. Всичко ни провали. Айда, ма ги поставя. Да, ама той всичко ни провали. Не, балон отиде в глава! Пия главната кула. Това не знам с какво да го спра. Ей ти! Не. Първа битка фейл. Да. Ние направихме първо, докато не снимах, направихме още една и 3 победихме. секунди перека бихме. Да, в съдън дека. Кой Валка иска? Чакай да дойде. Аз може да си сменя от детето. Не, ще си косвена друго. Слагай електро. Да, аз тук го занимавам с погледта. Един удар. Просто. Да. Тук сме. Заради това локи пък. Работа в екип. Гледай, къде пускат торнадото на менто. Не! Ай! Не! Добре. Не. Това се казва работа в екип. Да. Трябва да му вземем код. Добре. Двата лога. Не, точно два лога. И втората кола. Аз възпускам след това. Так му заблокири, хвърля и брадвата Валка. Ще сме на стето веднага. Чакай. Не. Два. Може, да, стой. Чакай, как? Това е малкият акаунт на Койрея. Он е надъкъсто. Това е малкият акаунт на Койрея. Затова е в клан. Някой ни гледа и викаше за нас много бързо. Да, видях. Пускай един хок, аз пускам минимум. Да, пускай. Имам жаб. Жапа няма. Може. Лавата много гадна карта. Затова точно искам. Защото е най-гадната карта ли? Лава Инферно Майна. Да, но лавата е най-гадната карта. Баш най-гадна. Най-гадната легендарка. Почти с нищо. Сам с Инферно най-много може да се спре. Бахте слава пупове, къде отидаха? Така, би по джант. Та помпа. Няма нищо е помпа. Не, джанта отива към нея. Давай, пускай. Отдива ти се на мен. Имаме сега закон. Вот. Взиме код.
Не. Не май се вкара. Ние взехме кота. Те почнаха толкова добре, аз се отказаха. Чакай, имам файра. Давай, това ще свърши. Двама ни гледаха. Виж, видя ли това губен как обикаляше? Да, е така, първо главната Добре, по... чест. Аз мълча, защото аз не играя, те играят. Да. Той ако ще Не си играеш, мислите, ще че аз ги гледах. Кои ще ни гледа? Бе? Защото аз не бях. Чакай малко. Махни го. Не, на това няма да приема. Какво няма? Нищо е така. Ще не гледа. Да. Кажи ми, когато да пускам. Да пускам ли? Давай. Пускай хубаво. Пази зад. Имам. Да. Добре. Чакай, аз те имам. Я Всичките. Това имаш ли? Да. Има отзад и зад. Виждам Няма. бомба. И е леко. На това иди. Нищо няма време, дай. Девайко! Там да ги замая. Ама ай, слизата. Ай, ти ще понапред. Това няма да се спи от джак. Почти. Не дай, бе! Не съм ги пуснала. Ах, те пък не бягам заради. Куда? Как беше чуя в кепа на който си? Няма ли звука? Не. Инферно дяга не стоял с сеяки. Ти не знаеш. Не много. Ето... Еми, не съм играл толкова с сеяки и с инферно. Имам ги двете мъжов, не съм гел сър. Сеяки да игра, ама с инферното не чакам. И с него. Чакай. Им зап. Да си имам зап. А, Пускай. аз как по-глупо ще взима хлопа. О, много съм. Аз им минах хора. What the fuck? Имам... Но направиха, бе. Тука. Ти аз нямам. Но. За принца имам. Чакай. Побърках само тази малка. Вчера бяхме пуснали един екшрам на малко. Не, да. Моя гера дюгат стена. Гера дюгат стена. Ако можем да главно. Си вземем дюгат стена, не главно. Видя ли къв зап? Джиджи майка? Да, видя. Ще да пусна. Ай, ще да го кажа. Айде, бе. Какво? Чакай. Аз ще пусна хок и... Нямам аз нищо. Няма хок. Да. Зап нямам аз. От тази има. Да пускам ли хок? Не дай. Ской... не.
отиде там. Ева на лоши лава. му излет. Вау. Това по-голям. Моя ево 6 бе. Ево по-голям. Мале. Мале, то ни направи на нищо, е. Аз тук с каквото мога спирам. Не, Май, това ще е последната вика за епизода, която ще заведе. да. Ломба, ребята, се стигам. За какво да го спираш, ние без това ще загубим. Да, имаме сами. Малко. Як ти ще стоят? Като има Да, тук слагам. Към фронта да убия. Глей! Моля, да се тия. Тия, ако ги оставим да докоснат кулата. Анджи, тук кое се роби? Ко? Те май докосна. Не, я тук да. Мама, дай да се докосне. Ще докосни кота. Много бездетно. Пуснах Голден Барел за кота да защитава. Ще занимавам. Ти пускай яко, каквото можеш. Електро. Речем те всичките. Анджи, ти осмарена ли си? Да. Една, нали? Не. Беше Да. девета. Но съм взела една ядовитка от девет. На една си. Анче, ти за какво не ми донейт най-голямо е? Тук не видях. Не съм видял. Аз пуснах за донейт най-голямо. Малко ще изгледам. Да, много лек карта. Не бе. Така. Аз си колко са еко да представя. Това ми виждаш да... И двата се изпоеха. Добре. Лавата много гадна. И това ще е всичко от тук. До